да фанена. Е, тук вратата вътре, вътре. Не, не, вътре копчета има. Ами, няма ефект. Не, не. Тарикатска, а? Аха. Да, без право, да. Да. Сега ще сме в Гърция. Калиспера? Кой кой значи не знам, Калимера, добър ден, а Калиспера, добър вечер. Ай, нещо такова. Долу горе сме актуални. Да. О, залива, нали? Ага. Е, си изчаках оне зварицата, се тръгне и дойдоха. Да, купарче. Сега, ако от тук му скоча... А, що не взе варицата, бе? Е, хайде. Нямаше много място в топкаст. Обади се на два чека да я донесе. Е, долу има мяко. Ангел. На Жико да му накъса и маслини. Той се вика, хубай смисъл, а вика, моторите дават дефект. Ти тук нагоре ли трябва да е сега? Или не? Да. Къмпинга къде? Тук ли нагоре или? Там има една кръчничка. А тук ако слезем по ета с пътичка или да продължим по пътя? Не мога предадим. Той в България някак да оцелите нещо. Нататък ли ще вземе или ще ги обиколим тъй? Ами я да слезем от тук. Що тук мога сами ли с мотора? Е направо пред бунгалото може. А, ние тази какъв. Гингерлик минахме. Даже Данчо може да назима барбекюто, защото и барбекюто има така. Подобно на неговото. Е, но е професионално сега. Да. Бунгала са се. Тук са трепачи тия бунгала. Ето, тук е супер. Вечерта на маса да понеща и до морето, ха. Удариме едно хоро тук. Ага, и място на захара да биташ.
въжала, където е гроба. Там също има такива кончета и горичка. Това е интересно. All bikers. Next, same. All bikers, yes. Yes. I'm back with you. Yeah, we think it for summer. Yes, I give the rest 1,000. But now you can leave. Thank you. Как са го направили с тъгло? Долко мок всичко. Тук живи. Тук живи мръдло. Плащат се за сезона. Ти не ги мърдат, че иска да мали. Вижте си тръбичка изкуствено са направили. Доматите, краставиците. Их, ходи. Аз стига, бе. Можеш да си вземеш от една кадава. Това че може ми излезе. Това си набравя на гърганичка, бе. Аз ще бъде. Не кажа. Не. Аз стига, бе. Тоник. Не знам, като си си пак. Не си ли топнах ти краката да им хвай вода си? Не се събува нещо. Туалетните са като на това, бе. Назад най-респект.
И там смееш ли да влезеш туалет? Тя съм съм. Не, ще спрямо и 2 лева. Той няма, но и много ми хареса да ме. Е, там. Ама трактора сега ще работи, нали? Много голям. Ела сигнала, трябва да е с 23 мара по-високо, отколкото е нормалното налягане. Тоест... Но то е езеро някакво. Хляб въргат на рибите тук. Това не е рак за пистона такъв голям. Ей, ребята.